Здравейте, приятели, днес ще играем този с братовчет ми. Лира, къде да го слагаме? Е тук. 7. Добре. Тази 9, нали? Това може ли второ да го сложа? Това? Не, няма да е първо. Това 4. Да. Окей. Това е 10. Това за къде ще го слагаш? Е тук. Ето. Добре, това не е. Това къде ще го слагаш? Тук. Сега, няма ли бомбомбиро крокодило? Това е от мен. Какво ще кажеш да направят? Да се абонират? Кажи да се абонирайте се за канала. Да се абонирате канала. На Али. На Али. Да. Ахмед, що се казва. Второто ми име на мен е Ахмед. Обичам тебе. Абонирайте се, стигнем много абонати.